Харесай, запиши се, сподели. Хайде да научим буквата А. Това са главна и малка буква А. Охо! С буква А се пише алигатор. А, Л, И, Г, А, Т, О, Р. А това е ананас. А, Н, А, Н, А, С. Колко много букви А! А вие, деца, сещате ли се за дума с буквата А? О, Автобус! Хайде заедно! А, В, Т, О, Б, У, С. знаете ли как се пише ръкописна буква А? Покажи ни! Главна буква А се пише ето така. Обърнато бастунче наляво, друго надясно, чертичка. А малка буква А е малко кръгче с малко бастунче. Браво! А вие, деца, какво написахте? Я да видя. Охо! Чудесно! Да, това е буква А. Моята буква. Да научим буквата М. Това са главна и малка буква М. Аха! А ти кой си? Аз съм мечка. М, Е, Ч, К, А. И много, ама много обичам. Мед! Мед се пише с М. М е Д. М е и моята буква. Това е мишка. Уа! О, милото ми бурканче. Както казах, М е и моята буква. Хайде с мен. М, И, Ш, К, А. Мишка. А можеш ли да я пишеш ръкописно? Виж как ще напиша голямата буква М. Нагоре, надолу, нагоре, надолу. Лесна работа. Нагоре, надолу, нагоре, надолу. Миша работа. Не, меча работа. Миша работа. Не меча, Миша. меча. Миша. Меча. Хайде да се запознаем с буквата Р. Това са главна и малка буква Р. Знам едно прекрасно място, където има много неща с буквата Р. Сещате ли се? Река. Р, Е, К, А. Охо! Хайде да погледнем по-отблизо. Риба. Р, И, Б, А. Ех, че бързо плуваш! Ой, браво, рибки! Деца, можете ли да познаете кой е това? Р, А, К. Рак. Раче осмокраче. Помогни ни да изпишем ръкописно буквата Р. Главна буква Р е лоличка с чадърче над нея. Малка буква Р е наклонена малка чертичка
права черта надолу и малко ченгелче, като кукичка. Справи се чудесно! Благодарим ти! До скоро виждане, деца! Да научим буква У. Това са главна и малка буква У. Хи-хи, виждам нечии У, Ш, И. Уши! Здравей, Зайко! Охо, Зайко е вече ученик. У, Ч, Е, Н, И, Г. Бърза за училище! Днес ще имаме У, Р, О, К за буква У. Хайде, Зайко, покажи ни как се пише ръкописна буква У. Главна буква У е ченгел на горния широк ред и обърнато бастунче. Малка буква У е ченгелче на тесния ред с къмшиче надолу. Браво, Зайко! Вие, деца, също се упражнявайте. До скоро виждане! Кой ли живее в тази малка къщичка? Чук-чук, има ли някой тук? Здравей, хамстърче! Искаш ли да играем на криеница? Аз ще броя, а ти ще се криеш. Добре, да започваме. 1, 2, 3. Отварям очи. Хамстърче, къде си? Ах, ето те! Какво правиш на дървото? Можеше да се нараниш. Обещай, че повече няма да се катериш така. Хайде да продължаваме. Този път се скри на безопасно място. Хе-хе, мислиш ли, че се скри тук пред дървото? По-добре се скри зад нещо или под нещо. 1, 2, 3. Отварям очи. Какъв странен храст. Лесно те намерих. Хайде, опитай пак. 1, 2, 3. Отварям очи. Къде си се скрил? Надявам се не на дървото. Да не би да си скрит под къщичката? Добре, предавам се. Хайде, покажи се. Аха! Ето те! Браво! Този път успя да се скриеш добре. Да видим какво научи. До, пред, на, върху. Трябва да внимавам да не падна. Зад, под, в лека нощ. Математика. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Нещо липсва. Това е купче 10. Купче 10 липсва. Виждал ли някой купче 10?
Аха! Имам идея как да го намеря. 1 плюс 1 е равно на 2. 2. 1 плюс 2 е равно на 3. 3. 2 плюс 2 е равно на 4. 4. 2 плюс 3 е равно на 5. Да, 5. 3 плюс 3 е равно на 6. 6. 3 плюс 4 е равно на 7. 7. 4 плюс 4 е равно на 8. Да, 8. 4 плюс 5 е равно на 9. 9. 5 плюс 5 е равно на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Юху! 10! Обещаваш ли, че повече няма да бягаш? Ей, чакай! Чакай! Къде отиваш? Яу! Чао, чао, дечица! До скоро виждане! Българската азбука. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, И кратко, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, В, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, Р голям, Р малък, Ю, Я. Вече знам моята азбука, пак да я изпеем заедно, ела. Хайде сега вие! Браво на вас, деца! Едно, две, три, 4, 5. Здравейте, деца! Хайде да броим до 5. Едно купче, 2 купчета, 3 купчета, 4 купчета, 5 купчета. Ах, какво е това? 5 подаръка! Супер! Какво ли има вътре? Едно слънче! Здравей, слънче! Вау! 2 балона! Ах! Охо! 3
Сенца! Сигурно ви е тясно. Иха 4 красиви цветя. О, 1, 2, 3, 4, 5. 5 мишлета. Чакайте, къде отивате? 1, 2, 3, 4, 5. 5 летящи мишлета. Ай, внимавайте! Опа! О! 1, 2, 3, 4, 5. Ай, една ябълка. 2, 3, 4, 5 вкусни ябълки. Браво, мишленце! Да, можеш да си хапнеш вече. Чао! Здравейте, деца! Знаете ли формите? Кръг, триъгълник, квадрат. Това е кръгче. Здравей, мишленце! Кръгчето е кръгло, много кръгло. Хайде да нарисуваме много кръгчета. Можете ли да кажете къде има кръгчета? Готови? Старт! Ето ги! Браво! А това е триъгълник. Има 3 ъгъла и 3 страни. Да нарисуваме още триъгълници. Кажете, виждате ли някъде триъгълник? Сега! Има много триъгълници. Чудесно! А това е квадрат. Той има 4 равни ъгли и 4 равни страни. Хей! Хайде да рисуваме квадратчета. Малки и големи, весели и цветни. Виждате ли някъде квадратчета? Готови? Старт! Браво! Страхотни сте! Вече знаете формите. Кръг, триъгълник, квадрат. Нарисувайте още у дома и споделете в нашата страничка. Ще ви очакваме там. До скоро виждане! Здравейте, деца! Хайде да научим още фигури. Това са правоъгълник, трапец и ромб. Правоъгълника има 4 страни и 4 прави ъгли. Да нарисуваме още правоъгълници. Кажете, виждате ли някъде правоъгълник? Сега! Браво! Има много правоъгълници. Това е трапец. Трапеца има 2 успоредни срещуположни страни. Хе-хе, акордеон. Влакче от трапеци. Виждате ли трапец някъде? Готови? Старт! Точно така.
Чудесни сте! Това е ромб. Ромбът има 4 равни страни. Хо-хо, прашчо! Кои предмети имат ромбоидна форма? 3, 2, 1, старт! Отлично! Колко много ромбове! Ето, вече знаем още фигури. Правоъгълник, ромб, трапец. Не е ли чудесно? Хайде да преговорим! Кръг, триъгълник, квадрат, правоъгълник, трапец, ромб. Браво! Пак ще се видим. Чао, чао! Цветовете. Здравейте, пластилинчета! Как сте? Хайде да покажем на децата цветовете. Ти си червено. Какво ще ни покажеш? Черешките също са червени. Да, калинката е червена като теб. И ягодката. Обичам ягоди. Благодаря ти. Здравей, оранжево пластилинче. Какво ще ни покажеш? Охо, портокал. Той е оранжев, като теб. И морковчето, да. Лисицата също е оранжева. Браво! Това е жълто пластилинче. Слънцето е жълто като него. И бананчето. Да, и пиленцето. Благодаря, жълтурко. Хей, зелено пластилинче. Какво е зелено като теб? Ах, кактусче. Зелено и малко въдливо. И тревата е зелена. Жабчето също е зелено. Здравей, жабче! Зеленото е любимият цвят на природата. Ето го и синьото пластилинче. Небето е синьо като него. И морето. А това е синя рибка. Охо, синя количка. Супер! Здравей, лилаво пластилинче! Пътоджанът е като теб, лилав. И гроздето. Ех, че весела лилава пеперуда! Чудесно! Благодаря ти! Розово пластилинче, покажи ни нещо розово.
красива розова роза. Розово сърчице. Розово прасенце. Колко хубаво! Благодаря ви, пластелинчета! Беше много забавно. Пак ще се видим. Чао, чао! Буквар, Фондация за храната и Знам да готвя представят Коледните сладки. Коледата наближава. Елфата е украсена. Прекрасна! Настю, хайде! Идвам! Време е да помогна на децата за коледните коробийки. Добре, да издаем рецепта. Трябва да е нещо вкусно. Трябва да е нещо здравословно. Не искаме Дядо Коледа да засегне в помина. Ах! Това е! Двойно шоколадови лъжички. Еха! Хайде да започваме. Пълнозърнесто рисово брашно. Брашно от елдо. Какао. Чуху! Бабове. Да разбъркаме хубаво. Готово. Сега е време за любимата ми съставка. Храни! Пращу. Да ги сложим в блендера. Голямо яйце и портокалов сок. Малко кокосово масло. Да смесим с брашното. Бъркаме. Месим. След един час разстави в хладилника, най-после сме готови. Да разточим. Всички. А може ли звездички? Може. И хоп! Чудесно! Сега да топлим в малко шоколад, малко кокосови стълбутини. Ето така. Нашите двойно шоколадови бисквитки са готови. Дядо Коледа много ще се зарадва. И какви ли подаръци ще ми донесе?